Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието. Смяната на мотора на вашия Dyson SV14 може да изглежда предизвикателна, но с правилните инструменти и инструкции можете да го направите сами. Следвайте тези стъпки, за да завършите процеса успешно. Подготовка. Преди да започнете, уверете се, че имате необходимите инструменти. Ще ви трябват отвертки, пинцети и нов мотор, съвместим с Dyson SV14. Препоръчваме ви да извършите безплатна диагностика на устройството, за да потвърдите, че проблемът е свързан с мотора. Разглобяване на прахосмокачката. Изключете прахосмокачката от електрическата мрежа. Започнете с отстраняване на контейнера за прах и филтъра. Обикновено те могат да се извадят лесно. След това използвайте отвертка, за да свалите капака на мотора. Важно е да запомните местоположението на всички винтове, за да ги поставите обратно по-късно. Отстраняване на стария мотор. След като капакът е свален, ще видите мотора. Внимателно изключете всички свързани кабели. Използвайте отвертка, за да премахнете винтовете, които държат мотора на място. Внимателно извадете стария мотор и го поставете на страна. Инсталиране на новия мотор. Внимателно поставете новия мотор на мястото на стария. Убедете се, че всички кабели са правилно свързани. Закрепете мотора с винтовете, които сте премахнали по-рано. Сглобяване на прахосмокачката. След като новият мотор е на място, поставете капака обратно и закрепете с винтовете. След това поставете филтъра и контейнера за прах обратно на мястото им. Убедете се, че всичко е здраво закрепено. Тест на устройството. Включете прахосмокачката и я тествайте. Проверете дали моторът работи без проблеми и дали няма странни звуци. Ако всичко е наред, вашият Dyson SV14 е готов за работа. Ако не се чувствате уверени да извършите тези стъпки сами, предлагаме услуга за вземане до дома, където нашите специалисти ще се погрижат за всичко вместо вас. Преди ремонта ще получите ценова оферта, за да знаете какви разходи да очаквате. Ние сме тук, за да ви помогнем да поддържате вашия Dyson в перфектно състояние. Вашето устройство се нуждае от ремонт. Предлагаме безплатна диагностика. Без обаждания или пътувания, вземаме директно от вратата ви и връщаме. Преди ремонта изпращаме ценова оферта и продължаваме само с вашето потвърждение. Просто, прозрачно и професионално. Линкът е в описанието.